И здравейте хора, днес ще играм с един мой приятел. В Brawl Stars. И сигурно ще играем до Showdown. Знам, влизам. Ето в играта съм. И аз ще игра с Леон. Добре, това ще е много тегаво, нали знаеш? Аде, аз съм 800 купи. 862 купи. Добре, почваме. Ама няма да нападаме, не знаеш. Е така. Точечките са много тегави. Виж ли се, може да бие пестената. Има гаджет. И двамата са хайпъри. А ти не си хайпър. Ми пук. Моя ще пукне. Бие пестената. Оена, аз викам да се скрием. Аз отстъпвам. Добре. О, точно го видях. Аз умирам. Добре, убихме едно дуо. Този има хайпър и си скача. Та малко да скочи. Много добре, защото успяхме да я ръшнем. Маля много нямах нищо. Браво, Боян, изгубих 5 купи. Виновен си на 11. Значи сега запускаме ранкет. Пускаме трио. Така, защото така съм казал. И аз ще бъда Дайнамайка. Сигурен ли си? Моя Дайнамайк е по-хубав. Чакай, няма да играем трио. Не играем трио. Ще играем такова нокаут. Ами аз Нани избирам и дай на нокаут. Добре. Чакай да играя с най-новия герой. Не знам. Ето. Не знам малко. Е доста трудно за нас. Сега ако се подним. Да, но ако ти излязат пред тебе и са на малко кръв, става лошо. Аз мога минам през водата. Аз разбрах как се играе героя. Героят, когато си в град, ти буства надалече, а когато си във водата, ти дава такова. Може да ги слоуваш. Аз буквално мога да ти да във водата и не ме убият. Ако са меле, нашия е много слаб. Браво! Как не? Добре, изпратих моята ботка.
Но, да. Добре. Моята ботка убива. Мам, ботка. Ботката ни помага. Що не пусти хайпер? Помога. Аз днеска си можех да си избирам. Аз избрах ангел. Защото има по-силни неща на ангела. Зато е. Така. Сега. Тъж може да мине. Да смина през водата. С так пауър. С пауъра не знаех, че може. Аз бях забравил. Да, стоил. На ранкет. Ранкет е по-лесно. Казах, че е по-лесно. Добре. Тогава аз пускам със също по-слаб герой. Добре. Самбар не мога да играя тук. Яне. Що не даде 11? Знам, че можеше да... Надявам се да не се, защото съм те спрял. Не се чуваш. Възможно да се чуваш, между другото, не съм сигурен. Хората са pay to win повече. Дидо е pay to win, между другото. И ти какво си мислиш? Как да не pay to win? Хората не са pay to win. Защото да улеснят играта. Pay to win е улесняване на играта. Кога по... Дете, ама аз съм дете. Знаех, че там... Но, не, Дайнамайк, давай, махай я. О, не, Джакит. Джакито, пусна хайпер. Ходи си. Добре, оцелях. Нападам Едгара, почти умря. Чакай да взема топката, да му... Пусни. Добре. Не знам. Защо не? Бояна, с тебе много трудно се играе. Добре. Дай иди. Какво да избера? Слагам Нани. Добре, наша няма ли да... Предлагам му да сложи някой. Хубаво. Как ни изгони... Не си избра герой. Просто маха хората, които... Мале, това е силно. Дай ли Леона? Аз имам 4 11-ки. Така че... Сега от някой от... Когато стигна на Даймонд, ще мога да си използвам. Тези на Даймонд трябва да играят 2 рунда.
Ми няма да играем 2 рунда. Не те изкампи, той те видя, че отиваше. Добре, ще знае как да го играе. Маля, добре. Ти стой там, аз ще бия демидж. Не знам колко демидж набихме. Аз почти умерях. Това е много трудно. Той те е видял. Маля, аз съм тук. Маля, пуснах си, иска да си пусна това, ама не ми даде. То няма никой да е на майк тук. Опа, се бецаках. Използвах си стар. Да кажем, че сме загубили. Знам. Оцеляваме. Това беше много добър доч. Що? Такова. Не. 11 минути. 12. Минути го правя аз. Вече. Замина си от огъня. Как е изгони? Не. Взима пауъра на мистер Пи. Не. Не взимай. Браво, вземи нещата. Или ме изчакай, бе. Добре. Съм жив, оцелях. Аз съм си спял музичката на той. Това е Лоле Спаньол. Але как той си използва... Това се пецака. Пецака се. Бъде. И... Скачи! Но имаме за още една игра. Стардроп. Кой ще ми даде? Нещо хубаво. Мен ми даде. Ти днеска игра ли? Добре. Зачнах код. Но много малко съм умирам. Оцелях. Но много малко съм. Аз не мога да живея.
Само на 84. Аз на големия си имам амбър. Цели усни? Не. Какъв гаджет? Мен не ми изгледа гаджет. Нищо. Ако ви е харесало от хора видеото, се абонирайте, събърте. Аз бях Боян. Чао.